Чували ли сте за теорията на препеченото хлебче? Или може да се среща също като теорията на изпуснатият автобус. Какво означава това? Случвало ви се най-вероятно, сутрин много бързате за някъде, за нещо важно, но се случи нещо като сандвичът на децата се препече много и трябва да правите нов. Или бързате много за автобуса, но го изпускате. Точно пред вас го изпускате. Вярва се, че това е знак от Вселената и че това нещо, този изпуснат автобус, може да ни предпази от нещо много голямо и нещо лошо, което може би щеше да се случи в този автобус. Или също другото може да бъде, ако изпуснете автобуса, чакате на спирката и случайно се срещнете с любовта на живота ви. Всъщност, точно това е теорията на пропуснатият автобус и изключително много ми харесва, защото сега, да кажем, че съм в труден период от живота си, който може би, колкото и да се тръжкам, може би ме спасява от нещо друго или както тук българите казваме, Белик хариса това. Не се ядосвай. Ще дойде нещо по-добро. Кажете ми какво мислите за това и вярвате ли на тази теория или просто като си кръг, си кръг.